Две новини се случиха, две прелюбопитни неща станаха тук пред общината, докато очаквахме включването ни в малко след 9 часа. Едното от тях е, че докато чакахме да ни включите, господин Борислав Гуцанов от БСП дойде и на мястото зад мен, където са събрани свещи и плакати на Пламен. Имаше един плакат с неговия лик и на доктор Станев, на който пишеше нещо от типа, че хората не желаят него в управлението на общината. Ние успяхме с оператора Красимир Първанов да заснемем част от събитията. Предлагам ви да ги видим сега. Виждам, че прибрахте един плакат с вашия лик. Да, прибрах го. Защо? Можете ли да ми отговорите? Защото смятам, че естествено, че е удобно. Да. Видях, че го свалихте просто и така бързо го изнесохте и ми стана любопитно защо точно плаката с вашия лик изкарахте. Защото смятам, че в момента вече започва да се правят инсинуации и хора, които не са доволни от това, че поисках оставката на господин Йорданов, да правят други внушения, тъй като аз не съм в управлението на общината вече повече от 3 години. И... Тогава какво ви пречи, че е вашия плакат, щом не искате да участвате? Абсолютно нищо не ми пречи, но не считам... Да покажем тогава, щом не ви пречи. Но не считам, че може по такъв начин... Може да покажем плаката, господин Гуцанов? Господин Гуцанов, ще ми отговорите ли какво пише на плаката? Ако може да ми кажете.